Уважаеми зрители, добър вечер с предаването Кота Спор. Това е негово второ издание. А днес го за студиото е една популярна личност в футбола в Бургас, в България, а бих казал в международен мащаб. Това е Милен Георгиев. Няма нужда да го представим. Заедно сме с моя колега Васил Костов. Първият въпрос, който е към Милен, съвсем резонен. Казах му, че му задам още преди да започне предаването. И той е господин Георгиев, или по-скоро нека да ме веднага на ти. Милен е болна тема в последните, може би, десетилетия, е състоянието на бургаския футбол. Много пъти сме говорили по тази тема и все пак, защо бургаския футбол не може да излезе от тази дупка? Първо, добър вечер и честите Бала Марта на всички, да сте живи и здрави, всички ваши зрители и вие, разбира се. Тази тема, тя е толкова дълга и мащабна, че може би няма да не стигне само за този въпрос, си говорим и цяла вечер, но по-скоро е низ от събития, които са случили в бургаския футбол през годините и на това се дължи на този етап, това, което се случва точно в този момент. И все пак, имате ли шанс за някаква реанимация и Нефтохимик и Черноморец, които всъщност са лицата на футбол в града? И всеки има шанс за всичко и това лично аз го виждам в младото поколение, бъдещето в децата, които подрастват. Това е. Доколко липсата на бази и по-скоро липсата на собственост върху базите оказа влияние върху този опадък на бургаския футбол, защото знаем, че в момента и Нефтохимик си плащат за стадион Лазур или както вече се казва и в Бета Арена, Черноморец си плащат за стадион Черноморец. И да, всичко в България на този етап за по-голям и мащабен проект е свързано с пари, но аз имам друга теория на това, което се случва. Това е, че нещата трябва да случват по естествен път. Това е най-важното нещо. И не толкова базите, защото на времето ние сме растяли и по асфалта, и по чекали, по камъни, по площадки, по паланки, нали, както се казва. Но реално не базите са големия проблем. По-скоро генетичния материал. Генетичния материал? Да, това си мисля. Еми, ако имаме качество, замислете се, ако имаме добро качество от футболисти и е нужно да имаш добър треньор, който да обедини тези усилия в едно тяхно представяне, мисля, че продукта, който ще бъде поднесен, ще се хареса от хората. В крайна сметка, когато има хора, ще дойдат и парите. Нали? Тоест, има зрители, има рекламодатели и така се завъртва едно колело. Но за тази цел трябва да имаш преди това продукт, който да предложиш на хората, който да бъде гледаем. Добре, ти в момента си менеджер, следиш отблизо и подрастващите, и вече завършени футболисти. А какво се дължи това, че го няма този генетичен материал, че го няма, ако ще следващия Милен Георгиев? Не, благодаря ти, не го приемам така нещата, но всички знаем истината, може би не знам дали не искаме да изричаме, но тя на обикаля. Замислете се това, с което се храним. Замислете се върху това, което дишаме. Де факто, когато нямаме такова качество на храна, на околна среда, на всичко, това не можеш да произведеш качествен, пак много дълбоко са, много, много генерално и мащабно разсъждавано, но това се случва. Когато ходи на мачове, гледам дори от селските групи, В група, Б група, А група, виждам, но никъде няма тази подготвеност, тренираност на футболистите, които да бъдат да опонират по някакъв начин на това, което гледаме по телевизията. Да не забравяме, че и телевизията почна да ни предлага много-много-много мачове от всякакви други европейски първенства, не само европейски, и ни променя стандартите за разбирането на играта. Ама само с гледане не става. Ти преди малко каза, че ти си играл по сгорията. И той предполагам преди ти общите социални и економически условия, в които точно така се работи, в които се въобще живее в България. Да, ето сега работя в Налокото, ще им направят стадиони. Дали се промени нещо? Не? Всички се борим в България, всички отбори се борят в България да постигнат резултати, да се класират, да станат първи, втори, трети, да се класират за евротурнирите. И никой не си дава и не си прави равносметката последните 10 години, че ние с изключение на Лудогорец, никой не е прескачал втория кръг на Лига Европа. Реално, ако си направиш равносметка, може да си инвестираш в корен други различни неща. Какъв дивиденд ти носи това нещо? Дори ние не продаваме и футболисти. Да не се замислим сега, кои са ни последните продажби на футболисти. Ботев сега тази зима направиха и цялото ни първенство, мисля, че имаме един трансфер в лицето на Кристиян Димитров. И това е Хайдук. Дайте да се замислим пред годините, нали, на каква база, кой е бил продаван
И онзи ден получих имейл от мой партньор в Бразилия, който казва да ти обясня, Милен, малко за Бразилия. Ние сме страната, която продава 1200 бразилци в целия свят през на полусезон, на прозорец. 1200 да ти кажа кои сме ние, вторите са Аржентина с 400. Просто да се дадем някаква сметка, нали, за нещата, които се развиват. И идваме ние с един или двама. Нали. Нали, то само по себе си съпоставката е... Добре, но старата система произведеше повече футболисти. Разбира се, че... Говоря за... Те го наричат социализъм, няма значение как ние ще го наричам. Говорим за старата система, за подготовка на... Говоря в случай за спорта, говоря. Да, приемам, че сте, нали, ви сте спортни хора, познаваме се отдавна с вас. Мога да го поканя в офиса, да ви дам някои книги да четете. Това е... Имам един възрастен човек, беше им подарил много интересни книги за методиката в футбола, футболната игра. И да ви кажа, че в тия книги има нормативи. И това са едни от основните неща, които трябва да се покриват. Не съм сигурен дали някой от сега активните футболисти, окей, нали, изключвам елитните от тази група, да покрие някои от тези нормативи, което е най-важното нещо, за да имаш, качество, да имаш интензитет. Защото крайна сметка, при този избор от футбол по телевизията, да дойдеш да гледаш, да наблюдаваш футбол на живо, трябва да... Защо отиваме да гледаме? Отиваме да видиме страс, отиваме да видиме нещата на живо, т.е. красотата на играта на живо. И когато имаш неподготвени хора, не се получава това, за което си отишъл. И на горчивина, и на разочарование. Добре, как тогава можеш да стигне до един такъв трансфер, какъв ти осъществи на Крис Добре в Порто, което си е португалски грант и световен грант, можем да кажем спокойно. Аз пикал, че Крис Добре е малкото изключение с изключителен талант. Абсолютно. И неговите физически компоненти бяха доста добри. Да, ето виж, говорим за генетика сега. Крис има генетична заложеност, както и съвкупността, може би, от родители, време, треньори. И късмет, разбира се, това е едно от неминуемите неща в развитието на кариерата. Да, то е нещо различно. Има в момента, аз пак казах, че се дължи всичко на... Всичко може би се случи с децата, които подрастващото поколение, защото има таланти, които се появяват. 2001, 2002, 2003, 2004, дори 2005 има деца, които наистина са много талантливи и оттам, нали, по-надолу. Така че се надяваме, че ще не върнат на място, на което сме били някога. Но за Крис Добре, в частност, работа и не мога да ти кажа как се случи. Да, тя е и моя работа, и негова работа, съвкупността на нашата обща работа. Тоест той показва, аз предлагам и се случват. Добре, доколкото може да разкриеш детайли от самия трансфер, чисто технически, как се случва. Така че едно българче отива в един европейски грант. Ми, виж, Крис е един от най-добрите футболисти в България, който може да играе един на един или един на двама. Това, което в съвременния футбол е много ценно, но в България то почти го няма. Ако всеки се замисли кой тръгва да лъжи един-двама човека и да продължи след това без фал, като се замислиш, много са малко тези случаи. Крис го умее това нещо, има бързината, има структурата, има физиката, има едни програми, едната е Instant Scout, другата е Y-Scout. Те са двете най-известни програми в целия свят, които правят анализи на футболистите. И когато поставиш най-вероятно в търсачка, не знам как са го намерили, благодарение на контактите, разбира се. И когато гледаш някой такъв футболист, такъв потенциал, така се намира. Там след това е въпрос на контакти, на преговори, на разговори. Имахме много, много тежки разговори с тогавашното, вече с времето се показа, нали, не искам да използвам такива лоши епитети, ръководство на Ботев Пловдив, защото аз им обяснявах, нали, по много прост начин, че на какво разчитат с Крис Добрев. 3 години налагат един футболист, който не могат да го наложат и не могат да го продадат. Защото не можеш да продадеш футболист да кажеш, той струва 1 милион евро и той да е играл 2 минути. Нали? Реално това нещо няма как се случи. Или какво рискуваш... ли беше цената, която исках? Не, гордо, ние си разговаряме. Нали? Какво може, в крайна сметка, нали, нашата работа, моята философия е така, че в една сделка би трябвало и клубът да е доволен, нали, играча. Ние като страна, това е моя философия, не говоря за мои колеги. Така че ако приемем, че имам един млад талант, който би трябвало да има добра цена, ти трябва тази цена да извоюваш по някакъв начин. Начин да извоюваш цената е,
този футболист да играе от първата до 90-та минута силно, слабо, всячески. Значи това е цената. В един момент те опитаха да го наложат, не успяват. Им казах, предложих им така, дайте да преустъпяме Крис Добре, той е преустъпен една година, с опция за купуване от страна на Порто. Дайте да преустъпиме Крис Добрев. В същото време вие се оправяте цялата пирамида, защото имате Слави Шобов, Митко Тонев, имате още също много добри талантливи играчи. Времето показа, че съм им дал правилния съвет, защото в момента Слави Шобов играе, Митко Тонев играе и още 2-3 момчета, които влизат. И Ботев вече е така доста позитивен откъм, говорим за клуба, с млади футболисти. Добре, преди малко намекна за физическата компонента, за нормативите. Доколко са важни, доколко е важна тази компонента в съвременния футбол? И най-важната. Най-важната. И аз смятам, че това, което се случва в България, знаете ли, по всичко е на база компромиси. Нали? Да се замислим и реално. Целият ни живот е стъкан от компромиси. И също нещо се случва и в футбола. То е с компромиси. Т.е. футболиста не е измал заплата, ами днеска натварям, че бъде по-малко. Така казва треньора. Или пък треньора е по-строг, казва бе, не изимал, ма ще работи, защото утре ще излезе, трябва да играе добре. Обаче също време футболистът казва, те не са ми платили, пък какво да им дам, нали, всичко от себе си. За съжаление, заплатите са толкова ниски, че опира и до това, какво е обядвал, какво е вечерял, дали ще има сили пък да издържи. Така че да си казваме нещата реално, всичко е на база компромиси. Това е България. Добре, логично ли е, че постоянно, всъщност от време на време, когато някой отбор примерно се издъни, казвам в кавички, се провежда така наречената наказателна тренировка. Лично за мен това е термин лишен от смисъл, не знам как ще го коментираш. Какво значи наказателна тренировка? Това е малко беше... като казармен термин. Да, това беше едно време. Наказател... Сега ще тренира, защото се издънило. Да, имаше един случай преди много години. Се пребрахме от Плевен, мисля, че беше един матч. Портушана беше направена така наказателна тренировка. Но беше осветление. Но беше по-скоро, да, беше по-скоро да покаже, че стадиона има осветление и по-скоро да даде малко хляб на журналистите. Да. Спомням още един друг матч има с Шумен, не знам ти дали играе. Един на един беше завършил матч. Току-що беше дошъл Митко Сев, мисля, че обаче ти обаче беше в Китай тогава. Беше в Китай. Като каза, Китай имаш силни връзки в Китай, как се приема там цялата тази истерия с коронавируса? Да бъда честен, съм ограничил, не че се хваща по телефона, но съм ограничил контактите с Китай. Смисъл, че има си проблем. Има си проблем. Доколкото знам, няма още насрочени дати за първенството. Нормално е, а китайците като народ са страхливи. Така че и това нещо ще се отразява. Нали, с оглед, че отдава се. Явно някой има интерес този пиар на тази болест да бъде толкова голям. Дано да е това, което си говорим, дано да не е нещо наистина, нали, толкова сериозно с мащабите, които се развиват, но не мога да коментирам много по тая тема. И тая пръска докара няколко китайски футболиста, ви играха в бегове. Защо не успяха да се наложат? Каква е разликата? Аз ще кажа, това е беше един проект, който бяхме длъжен да опитам. Повярвайте ми, големи отбори в Европа се свързаха с мен да искат китайски футболисти. Големи имена, нали, да не цитирам, нямам разрешението. Но ще кажа какъв е принципа на работа. Китайските футболисти са много ограничени от към развитие. И има случаи, в които те дават луди пари за футболисти, които са били в Европа. И аз и мой партньор по някакъв начин успяхме да имаме такива талантливи момчета, които да можем да ги вземем, да ги поставим в отбора в Европа. В моите възможности беше един в Поморие, Несебър и Нефтохимик. И тези момчета, ако, нали, беше всичко наред, значи срещах една уникална стена и се опитах да им кажа, добре бе хора, да ви е някой човек, който, нали, не разбира, да не е интелигентен, да експериментира, да прави нещо, нали, да не му повярвате. Но аз ви казвам, ако той футболист заиграе, нали, в следващия момент вие си осигурите бюджета за следващите 5 години. Примерно ще ви го продам за 1 милион евро. Имаше един ляв бек, който беше много технично момче. Виж, не казвам, нали, че футболистите са били... Ти трябва да разглеждаш футболиста като продукт. Нали, това е много важно. Как го разглеждаш? Имаш китаец, който трябва да играе. За да играе, за да можеш да го проведеш. Виждаш статистиката, изиграва там 20 мача от 30 и го продаваме. Пускаме там един YouTube клип, ще сглобиме, ще стане нещо страхотно. Нали? Нивото е такова, че нито той ще бъде много по-силен. Те са много капсулирани от към... Те трудно приемат външния свят, понеже културата е много различна. И идва тук,
от Китай ги приемат, че те се култивират пък в Европа по някакъв начин. Те се срещат един уникален културен шок. Тия момчета бяха герои за мен, защото да живеят в България 100% е било много трудно. И ако от по-частното отидем към по-общото, да. Как един чужденец се адаптира в България? И в българската реалност, която в футболно естество, знаем, че не е в особено цветущо състояние. Също нашата философия на агенцията, да не говорим в менеджерската агенция, е, че ние не вкарваме чужденци в България. Тоест, против нашата философия за налагането на млади футболисти, така че нещата не се приемат по този начин. За това не мога да се ангажирам да ти отговоря. Изключваме китайци, защото китайците е проект, пак който да подпомогне българския футбол. Частност някои от отборите. Затова не мога да ти кажа как се адаптират футболистите. Както виждаме, по-скоро чужденците са повече чернички, които адаптацията им е по-лесничка. Така да го кажа. А работиш ли с някои от българските клубове? С всички. От, да кажем, ниво FBET лига. Разбира се, всички отбори, но те, как да ти кажа, основно, нали, имаш сега, те са няколко отбора, които могат да се позволят с бюджет. Другите... Защо толкова години не може да се разбие модела? Шампионския модел в българския футбол. Тоест един отбор вече 8-9 година налага силна доминация. Има, разбира се, много пъти е говорено по темата, но все пак нека чуем твоето мнение, което винаги е по-нестандартно. Ми, да, защо? Освен, че имат много качествени, нали, да не се заблуждаваме. Основата на отгорец, както и в момента, са Светли Дяков на 35 години, 36, Марселино, същата възраст. Нали, това са мотори, това са двигателите. Нали, ние казваме, те имали много силни чужденци, имали много силни, това имали, не съм много съгласен. Те имат тези футболисти, нали, тези двамата. Тоест, не е това проблема пред тях. За мен е по-скоро от такова естество, че те са в по-малък град. Там проблема с режима абсолютно е забравен. Има едно заведение, две са мисля, че вече, но едно, в което искаш да срещнеш. Не, наистина, аз също глум. Това е факт. Има едно заведение, което са абсолютно всички. Тоест, нямаш проблем с режима. Там основното нещо, което можеш да правиш, е да мислиш за футбол и да тренираш. Което е предпоставка за успех. Когато някой е концентриран в работата си, неминуемо 9 години успехи. Нали? Това не казвам, че е в основата, но мисля, че това е в част от една такава пирамида, която те са създали. Изключително голяма дисциплина на всяко едно ниво. Професионализъм. С първите години пътуваха в чужбина, включително и сега пътуват, но тогава заимстваха, защото се развиваха и се учат. В момента са стигнали, да не ви кажа, че са над средноевропейско ниво. Като структура, като база. Това, което съм виждал, нито Интер има по-добра база, нито Рома има по-добра база. Окей, Тотнам имат по-добра база. Но... Ама това с Интер и с Рома звучи доста сериозно като сравнение. Да, Лудогорец имат по-добра база. Казвам ви го, поне съм присъствал, съм разглеждал, съм стоял достатъчно време. Заявявам ви го най-отговорно, че Лудогорец имат по-добра база... Материална база, да. По-нова, по-модерна, те съвсем скоро месеците. Терени! А какво причина родните грандове, ако трябва така да ги наречем, Левски, ЦСКА, София, да поемат този модел, да бъдат реална алтернатива? На футболистите може би им пречи това, че в София има много кръчми, особено студентски град. Дайте пак, ние си казваме, аз това казах, да не правим компромиси, си казваме нещата така както са. Левски и ЦСКА са със статут на грандове и когато дойдат футболисти, които са средно ниво от Европа, защото някой друг да дойде в нашите грандове, няма да дойде някой от друг град. Тези футболисти идват и срещат се с нещо, което до сега не са се изправили. Това е славата. Почват да бъдат познаваеми, почват да имат интерес от хората и може би ги хваща нещо друго и да мислят за нещо коренно различно, отколкото представянето на терена. Нали, не искам да обиждам никой. Казвам те, ето Али Соло дойде в България, той ги помилваш. Сега не може да вкара гол, не знам колко мача. Дам един пример само за ЦСКА. Левски, нали, там не знам кой от футболистите да хвана да коментирам, защото нали, там не знам пък... Паулиньо, представянето му е по-скоро сега... добро. Да ми също нещо. Да, защитника. И защитника, нали, двама човека в грандове, нали, дайте да видим в Лудогорец пък колко хора може да изборим. Нали, там може да емблематични, Кешеро, нали, всичките хора, които са. Но
това е... Това е... Андерсон, Лукок и Мисиджан. И продаваха, направиха много хубави трансфери. А доколкото знам, ЦСКА, Панчарево го направиха. Левски в момента, но това става сега. Това е 9 години след... 9 години от Горец. Левски в момента правят още едно-две игрища на Герея. Направих. Да, направих. Което, нали, дали ще е достатъчно време, че покаже. Но това са материалната база относно тренировъчни игрища за развитието на по-голям футбол. А такива малки площадки, те могат да дадат началото и основата на децата от, да речем, от 5-6 години до 10. Нали, да дадат, да се закърмят с мини футбол, с това. Но после сериозната работа се извършва на големите игрища. Добре, не си ли съгласен с така теза, че колкото и да са големи изкушенията на големия град, оня ден играят ЦСКА София с Царско село, падат тотално надиграни, къде е връзката, защо стига до там? Би следвало, всички го брояхме за сигурна победа за ЦСКА София. Каква е причината да се стигне до тук? Ето Царско село също са позиционирани в София. Да, аз ще отговоря, нали, ще ти кажа моето мнение, понеже ако знаех наистина рецептата, нямаше да работи, това щяха да я плаща като консултант да решавам проблемите на отборите, но Стоянева Нолов, президента на Царско село, го каза еднозначно. Нашите футболисти са 10 пъти по малко платени, което значи, че могат да харчат 10 пъти по-малко. Което значи, че ще излизат 10 пъти по-малко. Мисля, това звучи логично... много парадоксално. И много така... Това е мое обяснение. Нали? Не искам да ангажирам никой с моето мнение. Реално... И много тъжно също време. Тъжно е, да. Вен Стефанов... Добре, в Англия получават по 10 милиона паунда на година футболисти. Опират... Средният футболист получава 2-3 милиона. Да. Добре, айде, нека се върнем в България. Милене, ти се закачил от тогава, когато имаше много пари в Нефтохимик по времето на Порточанов. Имал си немалко възможности да излизаш, да се забавляваш, но беше един от голмайсторите на тогавашната група. Съгласявам се. Все пак опира и до личностни качества, според мен. Съгласявам се с тебе. И до професионализъм. Ще върнеш, защото си може би по-малък. Ще кажа. Но... После като излязах в чужбина, разбрах, че де-факто не си играл нищо от това, което си можел. Аз не бях голяма ръживлия, така че това ти казвам, че не беше добре това, което трябваше. И тогава не беше добре. Но нали, ние ако тръгнем на тия примери, ще стигнем до Лестър, що Лестър преди там година-две стана шампион на Англия, нали, нещо е такова пак, че бюджетите са различни. Опира до менталитет. Това цялото нещо опира до менталитет, нали, като сравняваме Англия с България. Така че, нали, пак и си казваме Бургас с София, нали, да не сравняваме, защото София е малко по-различен като град. И тук да кажем, че не са малко изкушения. И виж, в същото време имаш Разград. Нали, друго обяснение за мен нямам. Имаш хората, нямат този начин на живот. Тяхното забавление да отидат на мола във Варна. Гордо, казвам ти какво се случва. Докато тук нямаш контрол, нещата са извън контрол. Така си мисля. И трябва да си изключително голям професионалист. Да ви кажа, пример, Роналдо, че Роналдо тренира по 8 часа на ден. Той тренира, той работи 8 часа на ден. Това е човек и го вижда, че продължава да вкарва. Нали? Той е пример за всички други останали. Лошото е, че някои хора казват, стигаме максимума в ЦСКА и в Левски и ние не търсим. Той би трябвало да е пример, но за съжаление май голяма част от нашите футболисти пример е Пол Гаскоин. Ми да, провали са човека, беше голям талант. Много е крайност вече да говорим за Пол Гаскоин, но да. Казвам в такъв преносен смисъл, че... Не, те са много примерите. Обичаше да ходи по кръчми, обичаше да си пива. Да. Стигна до болесно състояние, разбира се, не е това темата. Добре, нека да минем на тема национален отбор. Предстои важен бараж, говори се от много време. Надеждите са концентрирани. Всъщност, нека да го кажем по този начин, заслужаваме да играем на европейско първенство според теб? Ако питаме амбициозния българин, 99% да, разбира се, искаме да ги смачкаме. За съжаление, обаче, жребия вече теглен и видяхме групата, така че да си пожелаем да не се класираме, това ми го казвам, нали, колкото да е смешно, но по-добре... Не, то по-скоро е трагично. Че... Да, то, за съжаление, нали, нещата отиват, нали, стоят така, нали, хем искаме да се класираме заради вътрешна амбиция и това, че не може да се прибереме като нация, като българин, като гордост, като така сме закърбени, така сме родени, нали, така да я приемаме нещата. И в същото време тя е парадоксална ситуацията. Хем искаме да отидем, а като отидем, нали, какво ще правим? Показателен е последния матч с Беларус. Между другото, момчета играха добре в този матч, но не вкарахме гол.
Нали? Общо взето се обезсмисля добрата игра в такъв случай. Да. Как, нали, както го гласи клишето. Ако говорим за Германия, Франция, Португалия, които чакат там на групата. Добре, че те са средно ниво отбори. Няма да ни толкова тези игра. Еми, да, точно това ти казвам. По-добре да биеме първия матч Унгария, за да си излезем с чест и да си паднем от Румъния. Казвам ви го, нали, чисто от към... И това е такова много... Звучи много реално в нещата, които се случат. Защото ще ни дойде амбицията и... Може да видя, че не си патриот. Няма проблеми с това нещо. Ние сме много... Не, че не сме патриот. Напротив, като патриот го казвам. Точно от тази изхождам, защото... Няма смисъл да ходим да един бой, така ли? Няма... Представи си, нали, реално гледаме. Ние видяхме какво се случи с Лудогорец срещу Интер първия матч. Нали, изключвам втория, че имаше други фактори. Нали, разликата колко е голяма. С най-добрия наш отбор, където има двама българи. Нали? И сега си представи с 11 българи срещу Франция, Португалия и нали, Германия не беше други отбор. Германия, които са жадни за мъст и, от преди 2 години. Значи, те, германците не са толкова жадни за мъст, просто германците такива построени, че те като почнат да вкарват, те вкарват. Не, имам преди след провала на световното първенство, може би имат нужда от доказване просто и ще бъдат притиснати. И те винаги са притиснати. Да, се покажем пред света. Първо, че нали, отвори се тази възможност. Нали. Това първо, че това е незаслужена възможност. Реално... Ще влязат пари в футболния съюз. Окей, нали... Много сме объркани. За мен ние не сме толкова много изостанали, защото нещата, ако случат по естествения път в развитието на нашия футбол, ние сме в Европа, а де-факто не можем да се доближим до стандартите на Европа. Това е, мисля, че парадоксалната ситуация на българския спорт. Какъв е изхода тогава? Ти виждаш някаква светлина? Еми, изхода ли? Не съм се замислил за изхода от тази ситуация, защото ние се опитваме, всички се опитваме да правим нещо. Тоест, поставяш началото и вярваш в това, че младите хора биха поставили. Защото това не е нещо, което да се повтаря, това не е цикличност. Докато едно време имахме цикличност, знаеме този спортист, заимства другия от него, възрастния припредава опита си на по-младия. Съжаление, сега възрастното поколение, което отива, то не е взимало, то не е играло, то не знае Стоичков, Пенев, Костадинов. Докато моето поколение ги учило, аз съм имитирал Стоичков с години. Нали, това са много такива, и това всеки един го е правил от това поколение. Заимстваш да видиш примера, добрия пример. И после вече нещата с годините се размиха. Имаше поколението там с трети кон ли беше, а не това беше другото. И като се замислиме, ние се сърдихме на Бербатов, нали, да говоря ние, никога не съм сърдил, аз ли, частност. Но нали, една такава, беше създадена една такава еуфория, че на, виж го, той предава това. И той видя, че бъдещето реално не трябва да трупа негативи. Малко сме по-негативни. Трябва по-позитивно да сме по-смирени, да знаем, че България вече не е по-голяма от Косово, като футболна сила, не е по-голяма от Люксембург, просто да очакваме, че ако победят Люксембург, ще е голям успех. А ние живеем още с миналото. Когато живееш с миналото, няма как да разчиташ на бъдеще. Понеже каза за трите коня, виждаш ли някой от тия три коня като шеф на БФС? Би, какво значи да виждам? Трябва да е някой можеш човек, защо да не? Защо да не е някой от тях да е? Ми основно се спрягат Стилян Петров. Виж, за мен е проблема в България. Трябва да сме обединени и всички да работим. Това е реално. Реалното нещо е, ние трябва да сме всички заедно да работим за излизането. В момента говорим частно с футбола. Ама в кой друг спорт нямаме проблем? Волейбола ли не се карат? Не знам какво стана с нашите штанги. Последно време май само художествената гимнастика. Борбата, единственото нещо, което чуваме е за Назарян, момчето, което стана сега. И то не беше планирано сега да стане, да е жив и здрав. На всяка е огромно отстъпление. Те ли са гришата сме днеска би номер едно, утре падни катастрофа, нали? Той Григорий е съвсем друг продукт, той е продукт точно, но може да кажа продукта начин. Българин, нали? Да. Жегва рационалното, пускал съм си, вярвайте ми, пускал съм си 94-та година, дори вчера на дъщеря ми пусках, тя е на 6 години, да и кажа да видиш какво е било след 94-та година и еуфората след матча с Германия или след тия сит матчове. Нямаше българин, който да не изпита национална гордост и да... То това е обединява нацията и такива моменти. И точно това мисля, че сега, нали, затова се инвестира и в спорта. Нали, затова се случват тия неща. Да може спорта да дърпа. Те хората са го правили с годините. Но това е държавна политика. Когато имаме държавна политика за спорта, нещата се случат. Почнаха да се правят промени. Нали, вкараха закон за спорта.
почва да се правят нещата. Но много закъсняваме, нали? То това е. Никой не начака. Трябва в такъв случай сме на принципа по-добре късно, отколкото никога. Да, то така е, но трябва да сме по-смирени да приемем нещата. Ние искаме всичко да се случи от днеска за утре. Нали, като малки нетърпеливи деца сме. Това е проблема при нас. Добре, в края на предаването какво пожелаваш на зрителите на Кота Спорт и на българския спорт и разбира се на българския футбол? Да са живи и здрави. Пожелавам им да имаме много положителни, позитивни моменти с българския футбол и с българския спорт. Защото това е... как да кажа, това е нещото, което обединява нацията, това, което направи наистина така, особено в вечерято на празника 3 март, българи. Това е най-важното нещо. Така че да са здрави най-вече. Благодаря ти, успех. Благодаря. И аз благодаря.